трябва да са мълчаливи. Това го разбрахме от корейско семейство. Една жена ми сподели, че сина и мъжа й са изключително мълчаливи, т.е. трябва да им вади думите с ченгел. И аз се попитах как става общуването, как се оговарят ежедневието, как се оговарят различните неща. Тя каза трудно. Но сина й е същия. Изключително добри резултати дава в училище, на тестове, чете книги. Приятели няма много, но е такъв. Затворени. Повечето хора са, според мен, са интровертни. Задържат си емоциите в себе си. Вече в семейството е друга работа. Там са по-отворени, може би. Разбира се, има и друга част от хората, които са много за дружелюбни го споменах, такива, които са жизнерадостни, отворени, споделят и така нататък. Но моето общо впечатление е за по-голямата част, които са по-затворени. По-меланхолични бих казала също, меланхолични. Можеш да се вървим по улицата, около 60-70% от младежите, от жените, от мъжете са меланхолични, което предполага и обяснява голяма част от самоубийствата, които се случват в Южна Корея. Може би сте чули, може би сте чели, може би сте видяли по филмите. Последният шокиращ за нас случай беше бившият им президент се самоуби от една скала. Уж инсценирайки инцидент, но е самоубийство, по мое мнение, то е толкова прозрачно. Заради това, че е бил уличен в не корупция, в корупция, образно. Корупция. Дали е доказано? Мисля, че все още не знам дали е доказано, но самия факт на това, че той е разследван, го прави засрамен. Той е засрамен и скочи от една скала, което преди да минат изборите, ние си споделихме, че поне политиците имат срама. Разбира се, има си много недостатъци, хората си имат недостатъци, страната си има недостатъци, нормално, както навсякъде живеят хора. Жена ми през цялото време тук, като течаха изборите, нашетаха разни, особено на НДСВ, такива мълчугани, които раздават разни листовки. И тя през цялото време казваше, искам да видя депутата, този, който се кандидатира. Защото там този, който се кандидатира за депутат или за кмет, той лично раздава визитки. Не раздава нещо скъпо като листовка, малка визитка с неговата снимка, той лично се покланя на хората и подава визитката, гласувайте за мен. Не. Ами трябва. Няма да стане нещо прекалено на високо. Да. Разбира се, и при тях също има политици, които са уличавани в корупция и такива неща. Нали? Това са нормални неща. С различни чужденци, с които сме говорили, искам да споделя, нито един човек, не чужденец. Става въпрос, че от различни държави сме разменили мнения. Нито един човек не сподели, че харесва правителството си и че харесва управлението на страната си. Независимо къде е по света, просто искам едно успокоение да внеса, че никой не си харесва правителството, където и да е по света. Политиците според всички са продажни и не мислят за народа си, така че нищо ново под слънцето. Да, това за политиците. Така, прескачаме политиката и продължаваме нататък. Какво ще да ви разкажа? Понеже ние във филмите наблюдаваме страхотна иерархия, уважения, млади, стари... Настръхнах само като споменахте. Да, за иерархията това е абсолютно вярно. Първо започва от семейството. Значи семейството е изключително много на почет, родителите са на почет. И оттам се започва възрастовата. Първо се тръгва с възрастовата иерархия и след това върви нагоре по скалата. Мама и татко, баба и дядо, те са отгоре, брата, да не забравим най-големия брат в семейството, който става след кончината на родителите, става бащицата в семейството. Оттам нататък шефове, надшефове, още над шефове. Това е изключително
добре застъпено, има обращения, термини за всеки един по-висш от тебе. Един ден да са по-големи братята или сестрите, задължително има обращение како, батко. Има по-млад чичо, по-стар чичо, жената на чичото, жената на вуйчото. Има за всеки семейен има термин. Оттам нататък се започват шефове, секретарки. Аз даже гледах една схема, аз абсурд да я запомня. Секретарката, шефа, ръководител на тим, ръководителя на ръководителите на тимовете, директора. Всеки си има термин и задължително има поклон, има официално обращение, има... Дори не можеш да го поздравиш с Аньон ХСО. Добър ден, това е изключително обидно, трябва с Аньон Хашимника и така нататък, с най-учтивите. Това, което знаем за корейски език е за всяка ситуация, за всяко действие, те имат най-малко 3 начина на изказ, който е нисходящ, равен и възходящ. Според възрастта и чина. Към по-нише стоящите са обикновено към децата. Се използват такива кратки изрази. Към приятелите се използват не толкова кратки, но и не толкова дълги и са по-разговорни. Към по-висшестоящите, много възпитаните форми, тези, които идват от царския дворец. Така са ми казвали мои колеги. И най-интересното е, че в спряжението на глаголите се съдържа винаги моля. Да, с изключение на към... Самото йо, което е знак за действие, то съдържа себе си и моля. Сейо, моля ако обичаш. И така. Дори, не знам дали сте обръщали внимание в един от филмите с близнаци, с Соджи Сопс, драмата Те не са близнаци. Ами, сори, I'm love. Още не сме. Така, значи, момче и момиче близнаци. Те са разделени там по различни стечения на обстоятелствата. Момчето се обръщаше към сестра си, близнака се обръща към близначката си с нуна, како. Което означава 1 минута разлика да има някаква форма на уважение. Което, разбира се, има положителни и отрицателни страни. Положителните страни са, че се вкарва някакъв ред. Има ред. На мен това ми допада, да има ред. Друг е въпросът вече оттам нататък за отрицателните страни. Примерно, дъщеря ми се изхитри и започва да се казва годините с 1 година повече. За да се спаси от унизителното сейокане, т.е. уважителното говорене, нали, тя като европейка има друг менталитет. За да се спаси от това нещо, тя започва да казва 1 година повече, за да се обръщат към нея уважително. Тоест, правото на по-големия носи след себе си много привилегии. Даже пътувахме с влака, запозна се с едно момиченце. Първият въпрос е, разбира се, на колко си години. Този въпрос е информативен. Той не носи... няма да кажа на колко съм години, както българските жени казват, или американските, или там не знам кои жени, за да не се покаже възрастта реалната. Възрастта е за уточняване на езиковото обращение. Запознава се с детенцето, заиграват се. Първия въпрос е на колко си годинки. Детенцето казва, аз съм на 6. Тя казва, аз съм на 6. Аз елементарните изрази ги разбирам. Чувам целия разговор и гледам със съмнение цялата ситуация. Гледам дъщеря ми, знам, че тя не е на толкова, на колкото казва, но си мълча. Майката на детето също чува разговора и също гледа със съмнение цялата ситуация, защото тя също разбира, че нейното дете не е, нали, разбира изобщо цялата ситуация, че нещо не е в ред. И тя ме пита мен, ама наистина ли дъщеря ви е на 6 години? Аз казвам, не е на 6, тя е на 5. Ами защото и моята дъщеря не е на 6, тя е на 5. Тоест, те се изгледаха така отгоре додолу, прецениха ръста, сложиха по 1 годинка отгоре и казвайки двете, че са на 6, могат да си говорят свободно на равно ниво. Тоест няма единия да е подчинен, на другия да е подчиняващ.
Това беше много комично и много показателно. Предполагам, че има и други такива.